Здравейте, 10:30, галерия Енцо Пиронков. Остава половин час до началото на работилницата. Предупредиха ни, че може да не са много, даже въобще да не дойдат. Първо на спи от боята цялата. Благодаря. Здравей! Боже, Дакил, ако може да е минус. Дакил ще бъде котка. Всъщност. Зад нас са всичките творения, може да видите. Има робот, котка, куче, има още една котка, танк, има още една котка. Има още два робота, може. Казаха ни, че никой няма да дойде. Свършиха ни кашоните, имаше супер много деца, разказаха ни играта, свършиха ни кашоните и не можехме да смогнем, имаше толкова рисуване, рязане и ни свършиха и кашоните, обаче станаха 10 робота, кучета, котки и беше много яко.